преди сте играли то? Днес ще играем Skywars в Divictus Network. Линк в описанието. Чакам приятелите ми. Аре, къде си е маймун? Смених си скина на жена, нямах време да го смена. И не ми се сменя сега. Кой е? Аре, по-бързо е, къде си? Забиваме. Оф, аз тук влизам, брат. Не ми пука. Ама много не ми пука. Бе, човек, точно когато почнаха влязах. Точно когато почнаха те влязах аз. Ко ще кажеш? Тук е уни с честовици отгоре деца. Но то слаби неща има в тях. Ох. Човек най-накрая ми зареди. Желязен меч. Не, желязен ми един меч. Получих хубав меч. Имам пойзън. Вече можеш да гласуваш за меч. За мечове. Може да гласуваш за честове. Их. Чакай, че тук бягам сега. Кака ти за първи път ли влиза в този сървър, бе? Не, играла. Чакай, че тук бягам от един. Бягам от един. Не мога да говоря. Ах, майка му ще ме уби. Убима. Ариве. Както време чакам за това. Сега къде си? На кое си? На таун, аз влизам на таун. Пак почнахме веднага, как влязах. Как почнах да се бия. Сега ще се бия с мутика. Каска. Айрон. Сега, човек, ако намеря едно нещо, сега то с какво ли има? Като влизам в сървъра и е нужда да си пиша паролата. При мен става от тей, бе. Намерих меч. На мен всеки път да знаеш. И човек, сега ако можех да използвам крафтинг тейбъл, да знаеш колко ще е хубаво. Знаеш ли що? Щях да имам айрон меч. Ето там е имала да има меч. Брат, енчантната братва е много кълца. Не бе, сякаш не знам. Аз ги накълцах тук. Че още ми говориш какво кълца и какво не кълца. Той знаеш как ми заби, бе? Много жестоко ми заби. Защо трябваше да бъда с този компютър, бе? Хем има хубави работи, хем забива 300 пъти. Браво на тебе. Геймърски работи, компютъра забива. Ще играя с малък екран, какво да правя? Така по-малко забива. Човек, чухте Майнкрафта. Вали, ако може да използвам крафтинг тейбъл до сега, да имам айрон меч и да ги спукам от бой, бе. Тук очевам да взема честа. Знаеш къде е оня чест, нали? Тайния чест на оно и нещо. Така че трябва я малко. Какъв е този звук, бе? Човек, тук е имало влак, бе. Аз намерих влака, нали го знаеш тук къде ти? Сега ако мога се кача, защото мисля, че имаш чест. И паднах. Сега не мога да се махна от тук, май. Сега не мога да се махна, не мога. На коя игра играеш? На таун, аз съм в игра. На таун. Survival Games? Да. Искам да почне Deathmatch да ги спукам от бой.
Но искам детмач. Че имам златна ябълка, пък искам да я използвам. Кака ти е в лобито на Survival Game? Кака ми или кака ти? Кое е кака в Survival Game? Аз чух кака ти. Аз мислех, че казва, че говориш за моята кака. Да, че аз трябва да си взям златната ябълка. Ако ти да виж каква... Оха, тук има един. Ама мога да отида при него. Това е въпроса. Аре, къде отиде тос? Да си чак Майнкрафта ми за... Лучи. Аз съм на свет. Общо тук някой ще победи ли? Скоро. Ага, тук в канала. В канала има чест с диамантен меч, бейби. Диамантен меч. Имам. Което е много хубаво. И сега излизам от канала. Чето. Ама човек много съм гладен. Герой ми е много гладен. Какво е това? Няма някъде нищо и... Няма. Аре, кога ще то стъп дет мачове? Тук са това. О, намерих ония. Трябва да го рестартирам. Намерих го и губих. Оха, бейби. То нямаш храна. Ама имам лък за моите стрели. Какво каза? Имам стрели за моят лък. Имам и пойзън. То си имаш ли? Не, нямаш. Нищо хубаво нямаш тос. Как ме? Тос нищо хубаво Аз нямаш. даже не съм докол за Майнкрафт. Изгони ме сървъра, защото... Този компютър заради компютъра ми изритаха се. Майко, тук гоня сега един по компаса. Гоня един по компаса. Този друг компютър е много лош. Добре. Аре, дет матч. Ще има дет матч скоро. Ще дадо като дет матча почне. Чакай. 8 минути, Абе, брат. аз докато смени си езика, ми изритах от сървъра. И... О, така. О, някакъв. Намерих някакъв. Дет матч. След 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Аре, мадафака, дет матч. Че... Става, че... Меч. Убих го. Победих ли, бе? Победих! Диамантена ябълка, аз пък диамантена ябълка. О, победих! Победихме, хора! Барачки, гледайте се, абонирайте се, харесайте. Довиждане!